слушаме в текст. В него по неповторим начин се приплитат традиционното японско изкуство икебана и страдащи дървета. От икебана дървесата ги боли, от икебана дървесата, от икебана дървесата, дървесата ги боли. Руменчо, честно да ти кажа, дожаля ми за горките дървета. И на мен ми е мъчно, че ги боли милинките. Със есен вятъра посла си, ще зазими, а после римите ще станат киша. Те дали не станаха вече? Цветата ни приличат на сакати. Покрай дървесата го отнесоха и цветята. Цветата ни приличат на сакати. От ръжиш ли от сърцето дишат? С болка тялото окайва. Ще ми прости, но мога ли аз песен да напиша? Един наистина уместен въпрос. От икебана дървесата ги боли. От икебана дървесата. От икебана дървесата ги боли. Столка се разделяме с брате Неделчеви и преминаваме към гвоздея на класацията. Епицентърът на скандала е в Бургас и по-специално в залата на Общинския съвет. Ябълка на раздора се превръща химнът на Република България. Новините на телевизия СКАТ. Започваме с грандиозен скандал. Вижте защо. Айде да видим. Ако обичате го спрете. Ма кой го пуска? Това просто е... По принцип, по време на химна се мълчи, но не и в случая. На председателската банка тече интересен диалог между Костадин Луков и председателя на Общински съвет Снежина Маджарова. Нарушава се реда според мен в залата. Трябва да го прекратиш. Обаче така и не успяха да изключат химна. След неговия край... В момента, всъщност, нямам представа как. Лично от Валери Симеонов, още по-добре. Валери Симеонов направи пълни самопризнания. Но и това не го спаси от най-тежката присъда. Аз ви отстранявам от днешното заседание. Ако обичате, напуснете залата на Общинския съвет. Снежина Маджарова обаче среща трудности с изпълнението на санкцията. Ако обичат квесторите да изведат Валери Симеонов в залата на Общинския съвет Бургас. Квесторите се покриха някъде и се наложи госпожа Маджарова да извика по-сериозни подкрепления. Имате задължение да изведете господин Валери Симеонов от залата на Общинския съвет Бургас. Изпълнете си задълженията. Ако обичате, напуснете залата на Общинския съвет Бургас. Собственикът на телевизия СКАТ обаче не се вслушва в любезната покана на Снежина Маджарова. Прекъсвам заседанието на Общински съвет за 10 минути, докато бъде изведен Валери Симеонов от залата на Общинския съвет. Ето и отговорът на господин Симеонов пред телевизия СКАТ. Откъде на къде да напускам? Няма да напусна, естествено. В един момент ГЕРБ взима властта в страната и просто се самозаслептава. И полит. Тези хора просто почват да мислят, че абсолютно всичко им е разрешено. Сходно е мнението и на господин Валентин Касабов. Още той целият кокошарник, той целият зверилник е благодарение на групата на ГЕРБ. Да видим как ще завърши целият той зверилник. По-късно Валери Симеонов беше изведен от униформените, като мотивът за това беше, че има разпореждане на председателя Снежина Маджарова. Ето и извеждането на Валери Симеонов от залата на Общинския съвет. И коментарът му след цялата случка. Ето го обезвредяването на къде стига. Пускането на химна става забранено действие в един български общински съвет. Ето така завърши един бурен ден в бургаския парламент. Това си беше направо епизод от сагата Бургас, морето и неговите трудови общинари. Жалкото в случая е само, че националният химн беше употребен